Дори една капка кръв може да помогне на толкова много хора. На всеки може да се наложи да изпадне в такава ситуация, че да има нужда от кръводаряване и се поставям на място на тези хора. Много е лек процес и почти нищо не се усеща. И дори се чувстваме по-полезни след него.